Престъпникът на пътя е неженен, до 39 годишен и другиран. Всяко трето престъпление в България е пътно-транспортно. А този профил, за който ви заговорих сега, идва от доклада на Съвета за криминологични изследвания на Министерство на правосъдието. И се захващаме с тази тема заедно с моите гости, доктор Велислава Донкина, в абсолютно експертизата си на психолог. Добре сте ни дошли отново в студиото, доктор Донкина, и Владимир Тодоров от Асоциацията на пострадалите при катастрофи. Той е пък на пряката ни линия. Здравейте, господин Тодоров. Здравейте. Здравейте. Ще си позволя първо накратко да чуем доктор Донкина по отношение на този профил, който идва от доклада на Съвета за криминологични изследвания към Министерство на правосъдието. Масовият престъпник на пътя, неженен, до 39 годишен, с най-много средно образование и кара след употреба на алкохол или дрога. Как ви звучи това и на какво се дължи? Това, освен че звучи тъжно, смисъл на всеки клиничен психолог или психотерапевт, това ще му прозвучи като един човек, който има сериозни затруднения и голямо страдание. Естествено, като всеки, който не може да удържи страданието си, го транслира към другите, т.е. причинява страдания и на други хора. Само така, за да бъдем коректни, всъщност съвсем професионално за профил може да говорим, когато по един съвсем специален начин, с определени методики, изследваме един конкретен човек и тогава можем да установим неговите специфични особености. Тук може би по-скоро говорим за тенденции, които се повтарят. За характеристики на едно поведение, което от една страна като че ли не ни е много чуждо, предвид така социалния живот в нашето общество и повечето феномени, на които сме свидетели. И от друга страна, мисля, че показва така завишаване на тревожни неща, свързани с това колко са самотни хората, колко са неустойчиви връзките явно в семействата и изобщо връзките, партньорските отношения между хората и способите на обществения или там културния, образователния живот да ни удържа, т.е. да ни цивилизова, за да можем ние да се съобразяваме с определени норми или да можем да намираме начини по-творчески да се справяме с своите деструктивни или негативни импулси, защото всъщност да си самотен, да си другиран, да си пиян. Защото в България, реално, това, ако наблюдаваме новините, сега тук това влиза в един друг интересен момент за появата на социалните медии, на дигиталността и на изграждането на специфични образи, веднъж нашите лични през профилите, които имаме и се презентираме на света, но може би и начина, по който говорим за определени феномени, ето сега, нали, профил на престъпника, който... Тоест, това може би въвежда едно специфично знание, което формира и специфично отношение към определени агенти в една интеракция. Да присъединим към разговора и господин Тодоров, вече в пък неговата експертиза за това, че на практика всяко трето престъпление у нас е пътно-транспортно, като нарастват случаите на шофиране в пияно състояние след употреба на алкохол или на наркотици, което не знам дали пък няма да ни отведе до равносметката за конфискуването на автомобили, дали дава резултати или не тази промяна. Господин Тодоров, слушам ви и вас. Какво мислите вие? Нека да кажем, че по принцип конфискуването на автомобилите е една положителна мярка, която действа в много европейски държави. Там се конфискуват автомобили не дори за толкова тежки провинения на пътя, се конфискуват, ето от скоро време в Гърция се конфискуват и за превишена скорост. Но по отношение на профила и по отношение на това, че една трета от престъпленията са свързани с престъпления по транспорта, това показва, че системата, която предшества извършването на престъпление, т.е. административната санкция, като цяло административната репресия на държавата не е сработила. Защото за да стане едно... Защото каква е хронологията? Имаме един водач, който почва да прави дребни нарушения, така. Вижда, че нищо не му се случва, след което той така придобива една сигурност, след това той почва да кара вече с превишена скорост, почва да минава на червено, пак нищо не му се случва, т.е. тук не се намесва административната санкция на държавата,
И в един момент той е абсолютно спокоен, че дори да употребява наркотици, дори да се дрогира, дори да е много пиян, пак нищо няма да му се случи. Защото до сега нищо не му се е случило. Защото нищо не му се е случило и вече стигаме до тежките престъпления. Щом вече имаме престъпления, значи тук имаме тежко пострадали хора или имаме хора заловени с алкохол над 1,2 промила. И тук проблема е, че ние през годините нашата административно-наказателна система, която е изключително стара, архаична, тя е от 1968 година, тя работи с едни такива санкции, ако щете, примерно, порицание. Има такава санкция в ЗАН, порицание. Или пък трябва да бъде получена на адресната регистрация наказателното постановление. При този динамичен свят, знаете, че това не се случва. Тоест, тук имаме проблем в законодателството, което допуска дребните нарушения да не се санкционират и в един момент те мултиплицират в тежки престъпления. Добре, тоест, тук пак отиваме към психологията. Подхлъзваме ли се, когато знаем, че сме безнаказани до момента, за да се изкушим да направим още нещо неправомерно? Да, тоест е доста сложно. Всъщност, взимайки повод от въпроса ви и връщайки се към това, за което одеве говорих, мисля, че всъщност аз съм съгласна за административната санкция. Може би ние трябва да мислим за това да бъдат актуализирани спрямо съвременността, принципите, които регулират живота на едно общество, но си мислих за това, че административната санкция, всъщност всички знаем, че е крайна мярка. Ако до този момент няма нищо, което да ни спре и да ни удържа, тогава се стига до нея. И всъщност ми се иска да се върнем малко до тези удържащи, до тези механизми, до тези репери, които едно общество би могло да има. Тоест превенцията, преди да се случи тежки инцидент. Тоест инвестирането в това да порастват зрели хора, тоест грижата за това хората да не остават толкова сами и бедстващи, защото ако се загледаме в новините, които слушаме, човек би останал с впечатление, че в България никой не се качва да кара, ако не е пиян или ако не е дрогиран. Някакси има такова правило, че само тогава. Да. Толкова е масово това. Това е абсурдно да се случва. И в същото време, начинът по който ние говорим в общественото пространство и изграждаме образа на такива хора, малко е като че ли, нали, на хора, които преминават отвъд тази регулаторна граница, малко сякаш банализира и сякаш прави нещата, ами да, то така си се случва. Доктор Донкина, още нещо обаче, защото ние говорим за превенцията, което е изключително важно и ключово. Говорим, господин Тодоров много хубаво каза, за административната активност. Това нарушенията веднага, щом се извършат, да бъдат наказани, за да не нямаме усещането за безнаказаност. Обаче има и нещо друго, което искам да изкоментираме с вас. Хипотеза. Тежък инцидент, пътен. Той е факт. Шофьора или под влиянието на дрога, или под влиянието на алкохол, или под влиянието и на двете. С него не трябва ли да се работи? Не трябва ли да бъде изпратен в заведение за зависимости? Да работи с него активно психолог? Разбира се, че трябва. Това означава добра социална система и инвестиране в онези сектори, които всъщност, то по това се познава цивилизацията, че ние можем да се грижим за хора, които са в страдание, освен в болест. Освен наказанието, което разбира се. Да. Знаете, че в някои от скандинавските страни започнаха да се затварят затвори, защото просто се инвестира наистина много в ресоциализация, в програми за подкрепа и така нататък. Това е много смислено нещо, но може би ние трябва да започнем да работим с хората, с децата, с учениците, с студентите, с младите хора. Още много преди това, за да може стойността на едно порицание наистина да бъде сериозна. За да може да има всеки един от нас идея за това, че може би е много страшно да нараниш или, не дай си Боже, да убиеш някого и как се живее с това, с мисълта, че ти си отнел нечи човешки живот. Защото това според мен е много по-опустошително и по-трудно за преживяване, отколкото каквато и да е санкция. Да, господин Тодоров, вие какво мислите по отношение на това, което говорим сега в студиото и за работата преди, т.е. за възпитанието, още с децата, с учениците, с студентите да се работи, но и в ситуация, в която вече пътният инцидент, тежкият пътен инцидент е факт и имаме един шофьор, който е под влиянието на алкохол. Аз смятам, че съм съгласен с колежката, тъй като наистина самокритичността в България и в нашето общество липсва.
Също така, наистина има много добри подходи, които са в западните държави. Давам един пример. Има примерно, след като бъде заловен някой пиян шофьор, той трябва да премине специализиран курс. Един от модулите, който е да се среща с родители на загинали деца, убити от пияни шофьори. Но пак се връщаме към това, че трябва да работи тази система, за да може да, така, да бъде функционална. И нещо друго, наистина, семейството също е много важно. Личният пример е много важен. Но тук имаме два подхода. Подхода на тоягата и на моркова. Те трябва да върват ръка за ръка. Ако ние разчитаме само на семейство, на училище, на самосъзнание, няма да се случи. И аз давам един пример. Идва един западен водач в България, който е свикнал да спазва правилата. Той след 3 месеца кара абсолютно джигитски като нас. Съответно, ние отиваме в една подредена държава. След 3 месеца ние сме абсолютно изрядни шофьори. Така че тези два подхода, и на убеждението, и на средата, и на санкционната политика, трябва да върват ръка за ръка. Благодаря ви много за това, че приехте поканата ни и се включихте в нашия ефир. Владимир Тодоров от Асоциацията на пострадалите при катастрофи на живо в нашия ефир. Доктор Донкина, финалните ви думи какви са? Аз подозирам и съм сигурна, не просто подозирам, че тази тема ние ще я продължим и ще говорим още много пъти в студията. Надявам се само темата да не е провокирана от поредния тежък пътен инцидент. Мене много ме впечатли това, което вие казахте, и го намирам за много важно, че може би промяната е възможно да тръгне само от там, от този момент, в който към един престъпник, в кавички или не, ние можем да се обърнем с въпроса какво се случва с вас, за да сте в тази ситуация, какво става с вас, за да карате пил или другиран, или да бъдете всъщност причинител на такова нещо. Значи, това е много важно. Благодаря ви. Ще видим, всичко между другото е обвързано и с законодателни промени, така че пак хвърлям поглед и посока към парламента, към това, което ще видим и ще се получи след 9 юни.